Повечето хора нямат контрол над своя живот и те са пристрастени към лошите навици. Порно, видеоигри, алкохол, цигари, други наркотични вещества, губене на време в социалните мрежи и още много. Като някакви безмозъчни зомбита. Може да звуча наперено и егоистично, но аз преди имах всички лоши навици, за които можеш да се сетиш. И нямах никакъв контрол над своя живот. Но всичко се промени, когато разбрах каква е причината. Съзнанието ми бе контролирано от един малък гущер. И това не е шега. На всеки главата има по един такъв малък гущер, който те кара да бъдеш пристрастен към лошите навици и да пропиляваш живота си. Той те държи далеч от твоя потенциал в живота. Този гущер се нарича амигдала. Това е малка част от твоя мозък, която е отговорна да обръща най-първичните ти желания и те кара да се движиш преди да помислиш. Често тази част от мозъка ни е полезна, когато, например, си свикнал на някаква рутина, като шофирането, например. Случвало ли ти се да тръгнеш с колата някъде и да се разсееш и по едно време стигаш до дестинацията ти, без да имаш спомен как е станало? Това е понеже тази част на мозъка е вършила шофирането. И в същото време всички видове пристрастявания идват от тази част на мозъка. Всичко, което е пристрастяващо в модерния свят, е създадено от човек, който е наясно с това гущерче в главата ти и се възползва от това, за да те държи пристрастен към продукта му и да не спираш да го използваш, печелейки той пари, а ти губейки своето здраве и потенциал в живота. Това е недопустимо, но стига вече, защото днес ще те науча как да контролираш това гущерче в главата ти, наричано общ рептилски мозък. Номер 1. Разбери кога гущера говори. Много хора нямат контрол над тази част на мозъка си, но и много хора не знаят за нея по принцип. И за това те продължават да се провалят. Сега, трябва да ме слушаш внимателно, защото това ще те издигне над 99% от хората. Да опитомиш този гущер в главата ти, първо трябва да разбереш каква е неговата цел. Неговата цел е винаги една и тя е да те предупреждава за потенциална заплаха и опасност. И тук говоря за инстинкти като страха. При най-леката опасност рептилския мозък поема контрола и реагира с мигновенно действие. Рептилския мозък има две положения – безопасно и опасно. Когато е в положение безопасно, целият ти мозък работи и ти позволява да можеш да помислиш преди да действаш. Обаче, когато е в положение опасно, активира инстинкта бий се, бягай или замръзни. Това е проблем в модерния свят, понеже рептилският ти мозък преувеличава всяка заплаха и я прави по-голяма, отколкото всъщност е. Това ни е пазало живи в праисторическите времена, но в днешно време това ни пречи да се развиваме, да бъдем щастливи и да постигаме големи цели. С други думи, гущерчето в главата ти толкова държи да стоиш в комфортната си зона, че това не ти позволява да растеш. Всеки път, щом искаш да пробваш нещо ново или да направиш нещо различно, като например да създадеш бизнес, да отидеш някъде или да се предизвикаш нещо да направиш, гущера в главата ти ще започне да те предупреждава. Опасност, опасност, не го прави. Това е голям риск. Той ще иска да се върнеш в комфортната ти зона и да не поемаш никакви рискове. Той мрази промени и рискове и точно за това ти замръзваш като котка преди да бъде сгазена, когато дойде мисъл в главата ти за това да следваш мечтите си. При положение на първично ниво, животните замръзват и остават неподвижни, за да може хищника да не ги забележи. И на твоят рептилски мозък първичната му реакция е стой мирен, за да стоиш жив. Движението ще те убие. Или това са гласове още като не го прави, ще изгубиш парите си, или не го прави, защото нямаш достатъчно опит, или не го прави, защото сега не е момента. Това са все гласовете на гущера. Всяко оправдание, което ти изкача на глава, след като си поставиш някаква цел, е от твоя рептилски мозък. Той е експерт в отлагането, себесаботажа, оправданията и нуждата да знае за нещо как преди да го направи. И колкото по-близо си да започнеш да работиш за целите си, толкова по-шумен става гущера. Той ще избере винаги да работи нормална работа, вместо да изгради кариера или бизнес, понеже нормалната работа се усеща по-безопасно. Сега, след като знаеш как работи гущера, е време да го опитомиш. Номер 2. Опитоми
гущера. Рептилският ти мозък никога няма да се подкрепи за това, че искаш да станеш по-добра версия на себе си, да бъдеш по-щастлив или да постигнеш по-големи цели. Начина, по който го побеждаваш, е чрез друга част на твоя мозък на име неокортекс. Слушай ме, твоят рептилски мозък и неокортекса са като два вълка, които са в постоянна битка. Единия вълк символизира комфорт и свободно време, а другия символизира амбиция и усъвършенстване. Вълка, който храниш повече, е вълкът, който ще побеждава. Затова започни да храниш повече неокортекса и остави рептилският ти мозък да гладува. Начинът, по който го правиш това, е чрез твоите действия. Ако сега ти дойде желание да отидеш на тренировка и твоят рептилски мозък започне да ти дава оправдание защо да не ходиш сега, му говори и му кажи да гледа внимателно как ще направиш противоположното на това, което ти казва. Когато ти дойде амбиция за нещо, отиваш и я правиш на мига. Първо действаш и след това мислиш. Действието е начинът, по който питомяваш гущера. Сега след това видео не искам да имаш никакви оправдания повече и искам да спреш да бъдеш такъв голям слабак. Действай! Всички лоши навици идват от рептилския ти мозък, затова опитоми го. Между другото, света, в който живееш, всичко е въпрос на психика. Затова ми покажи малко психика и любов и ми дай лайк и се абонирай за канала, за да мога чрез видеята, които правя, да помогна да развиеш своя герой в реалния живот. До следващия път и чао!